Нека видим какви са цените в България в Арапя през 2026 година. За пътя няма да смятам, цените на горивото ги знаете, а и зависи дали карате някоя малка компактна количка или мощен американец. Арапя си остава едно от любимите ми места. Старите къмпингари сигурно ще кажат, не е това, което беше, вече всичко е бетон и цимент. Да, променила се, но според мен още е страхотна. За нощувки препоръчвам бунгало. Има и хотелчета, каравани и какви ли не варианти. Цените, разбира се, зависят от месеците, в които искате да отседнете и кога си правите резервацията. Заливът на Арапя е един от най-красивите по нашето Черноморие, според мен. Има голям и малък плаж. Има голяма свободна зона. Ние предпочетохме по-малката плажна ивица до бар Памперо. Аз обичам да си пивам биричка, затова. Там чадърът е 6 евро, шезлонгът също е 6 евро. А може и като нас, срещу консумация от бара. И тогава не плащате за чадър. Ето и цените на плажа. Наливна биричка може да си пивате за 3,60. Фрапето е около 3,50. Да, тая година пих и кафе. За хапване наблизо има доста приятни заведения и ресторанчета. А ние си имаме и два фаворита. В тия заведения бях много изненадан. Наливна бира около 2,80. Почти навсякъде има и обедно меню с много интересни предложения. Но ето и основното, което обича да си хапва българина. Тартурчето може да го срещаме за около 2,50-2,70. Рибената чорба 4,50-4,80. И то мога да ви кажа, че тази, която виждате, беше мега вкусна и аз си я уважавах абсолютно всеки ден. Пилешка супа около 3,80 евро. Шопска салата около 7 евро в зависимост от заведението. Най-хубавото обаче е, че навсякъде, където седнахме, беше с хубави розови сочни домати. Пържен сафрит около 7,50. Пържени калмари 11 евро. Ама кой ти яде калмари, бе, батко? И аз ги обичам, ама на българското Черноморие яще нещо, което е от нашето моренце. Ето, оставям и малко кадри от менюто, за да разгледате и останалите цени. Може да паузирате, ако ви стане интересно. Иначе около плажа и заведенията има местенца за бързо хранене, палачинки, принцеси, дюнери, пици, но аз си оставам от отбора на чорбичките и това обичах да си плюща постоянно. Като цяло Арапя си остава едно топ местенце. Красиво, спокойно и уютно. Най-хубавото е, че почивката може да бъде точно толкова бюджетна или луксозна, колкото си я направите вие. Има свободна зона на плажа, а вечер вместо ресторант винаги може да запалите с карата пред бунгалото и да метнете някоя вратна пържола или готин рибок. Според мен това е чара на Арапя. Страхотна природа и големия избор, който вие сами може да направите. Аз лично бих посетил това място отново, надявам се и вие да го направите.